Академик Богдан Петрунов е при нас. Добро утро и добре дошли. Няма да ми стигне времето да изборя всичко за вас, едно от светилата в областта. Ще кажа, че сте бил директор на Националния център по заразни и паразитни болести. Специализирал сте в Чехия, Англия, Франция, Холандия и САЩ. Лекар на годината, един от първите носители на почетния знак, доаен, наистина, един от най-големите специалисти. Въпроса на въпросите, ако някой го е изкарал и ако го изкараме, защитени ли сме тези антитела, този хуморален придобит имунитет, има ли го или го няма, академик Петрунов? Да, за съжаление, не може да се каже категорично, че сме защитени. Тези антитела от клас ИГГ, за които се говори, така... Те имат протективна функция, но в никакъв случай не такава, че да смятаме, че с тях сме изградили вече един абсолютен имунитет, както става с много други бактериални или вирусни инфекции. Не ги бива ли тия антитела или са малко на брой? И двата, вероятно и малко на брой са, и техната функционална активност не е такава, каквато очаквахме. Сега в момента се провеждат много проучвания в тази насока, в цял свят. Това е един много болен така въпрос, защото ако се окаже, че антителата наистина не са ефективни, тогава трябва да се търсят много други методи за борба с коронавируса. Това е едно такова цяло направление в момента да се използват, нали, така наречени моноклонални антитела, изкуствено създадени антитела към вируса, които да се инжектират на хората. Тоест не той в организма да ги създаде, а извън организма те да бъдат създадени. Тези антитела, те вече могат да бъдат тогава с значително по-голяма сила и да бъдат инжектирани на болните. Но, за съжаление, за сега нивото на знания на науката е такова, че не можем да бъдем така сигурни в имунитета, който създава коронавирусната инфекция. 79 годишна жена повторно беше приета в Търновската болница, след като беше изписана с отрицателен PCR-тест. Да. И затова ви питам, дали пък е възможно да е бил фалшив този отрицателен тест, тя да не е била всъщност излекувана или само гадаем? И двете ви предположения са съвсем коректни. Вероятно, може да не е била излекувана, което е напълно възможно. А и второто, какъвто и да е тест, няма 100% гаранция, как най-високо качествения, какъвто е генетичният тест PCR, който се прави, който е основата на диагнозата, и той не може да бъде 100% сигурен. Така че е напълно възможно и двата варианта да бъдат. Говори се за втора вълна. То ние не сме преминали, преживели първата, но се говори за втора вълна, че юни месец, като напече слънцето, ще поизчезне и септември, октомври пак ще се върне. Така ли ще си живеем просто? Трябва да ви кажа така най-общо. Аз мисля, че трябва да свикнем да живееме с условията на карантина. Не може би такава строга, каквато е в момента, но по принцип мисля, че това ще бъде в дълъг период от време. Опита, който именно от досегашните епидемии, първата голяма в Вухан 2004, в 2003-2004 година и втората в Middle East, в Средния изток, показа, че втора вълна може да има и трета вълна може да има. Тоест, повтарящи се вълнообразно протичащи заболявания. От древността гледах една справка. По една-две години трае тия пандемии големите. Така, за всички болести ли е така и за тази ли ще бъде? Не, в никакъв случай не, но за голяма част от вирусните заболявания е така. Това го има това нещо. Сега, има ли начин, какво мислите за БЦЖ ваксините, за които толкова много се говори? Тук ниската смъртност до момента, въобще по-ниските нива на заболеваемост, на какво се дължат? На това, че тестваме по-малко и откриваме по-малко, или просто имаме някаква устойчивост, ще ми се да е второто? Да, то определено има такъв момент. Това няма никакво съмнение, че БЦЖ ваксината, което е един от най-мощните имуностимулатори, той стимулира най-важното клетъчния имунитет в човешкия организъм. Той е модел на стимулация на клетъчен имунитет. Така че ние, имам предвид България и много от източноевропейските страни, където БЦЖ имунизацията беше в продължение на десетки години активна, а тя в България и сега продължава, мисля, че това е допринесло определено за създаването на по-траен клетъчен имунитет, още повече, че една съществена част от имунните клетки са така наречените паметови клетки, които носят памета, които носят тази чувствителност, и сега ние имаме възможност да се ползваме от тази имунологична памет, която се е създава.
От друга страна, сега се провеждат много интензивни проучвания по отношение на БЦЖ ваксината. Вероятно, търсят се не само този ефект, а се търси в някакъв прек, директен ефект върху вируса. А иначе което... ваксина конкретно срещу коронавирус, оптимисти сте, че практически ще може да приложим за следващия сезон или това е изключено? Аз съм много въздържан по отношение на това нещо. Аз мисля, който се занимава ваксини, знае какво значи това. По-малко от 2 години ние няма да може да имаме истинска ваксина, за която да се прилага на хора, която да принуда за всичките 4 фази на изпитване за безвредност и за специфичност. Да. Не съм оптимист в това отношение. А можете ли да ми кажете как си обяснявате? Имаше случаи, такива много страшни истории от Италия. Цели семейства, трима братя, сестра, да, отиват си цели фамилии. Други не са уязвени. Да. А този имунитет, на който разчитаме, защото лекарство и ваксина няма, той унаследен ли е по някакъв начин? Има ли, да кажем, семейства и хора, чието цялата рода са по-уязвими от други? Да, въпросът ви е много интересен и то е точно така е. Както съществуват в света хора, около 10-15%, които са слаби имунологични, казваме ние, респондери. Т.е. те слабо отговарят на имунологично дразнене. Нямат добре запазена имунологична имунна система, генетически са така порождение. Така има една част от хората, които имат обратното засилена към нормален имунитет, естествен имунитет, факторите, които са много важни, и той може спокойно да преживява в една такава компания на хора, които са заразени, а той да не бъде заразен. Това е напълно възможно. Това е доказан факт за много инфекции. Случаите, при които човек без никакви допълнителни заболявания се осложнява и умира, как си ги обяснявате? С такъв запис, с такива гени? Да, абсолютно. Абсолютно с такъв гени и с преминаването на инфекцията в тази предизвикването на така наречената цитокинова буря, за която се говори напъкъснато напоследък, т.е. отделянето на грамално количество биологично активни вещества, цитокини, които водят до тежко увреждане на всички органи и системи. Така че това е напълно възможно. Млад, здрав човек, много без силен имунитет, да, който да, те убива. Да, който може да убие в зависимост от степента на вирусното натоварване, в зависимост от степента на увреждането на организма от количеството вирус попаднал в организма. Какво мислите за разхлабването на мерките? Най-голяма дискусия имаше около Великден, какво ще стане по църквите с лъжичката и така нататък. Накрая се оказа, че май вярващите хора са най-дисциплинирани и ние проблем не видяхме, въпреки че това най-шумно го дъвчехме напред и назад. Църквата, това много хубаво. Какво ще стане сега с парковете да се пресяваме? Думата дисциплина споменахте. Според мен това е решение. Ако ние не се проявиме съзнание, не проявиме се дисциплина, интелигентност в нашето поведение, аз съм много така тревожен какво ще се случи в разхлабването на тези правила на карантината. Абсолютно е необходимо съзнание на всеки един. Ами видете вънка на улицата, аз всеки ден хода на работа да гледам моите алергично болни. Ами пътувам в автолей, трамвай, хода на улиците. Ами половината от хората не носят маски, или ако ги носят, ги носят под вратата си като папионги. Това е просто... Лигавниче. Това е просто смешно. И това са прилични хора, както се казва, интелигентни, умни хора. Това не са някакви така... Грешка ли правят властите в момента, защото като че ли хората стават по-нетърпеливи и по-изнервени, в началото бяха по-изплашени и спазваха. Сега грешка ли е това, което се прави според вас? Не, аз мисля, че не е грешно. Просто малко трябва да се отпусне, как да кажа, напрежението в хората. Но то трябва да бъде покрито с високо съзнание и с така знание за необходимост да пазиш не само себе си и околните. Иначе просто аз не виждам, ние така няма да може да продължиме. Трябва, това аз ви казахме в нашия разговор преди малко, че ние трябва да свикнем, че ще живееме дълго време в условията на някаква карантина. Не казвам точно тази. Нали? Но в условията на пазене, в условията на внимание... Мислите, че други вируси или такива ще се появяват? Не, защото най-вероятно ще има втора вълна, може и трета вълна да има. Ние не го знаем това нещо. А това ще съвпадне пък и с появата на другите респираторни вируси в есенно-зимния период, на грипната епидемия, когато още стотици вируси, други респираторни, се активират и причиняват заболявания, подобни на грипа. Така че мисля, че изключително важно е вниманието и високото съзнание и така здравна култура в хората, за да го разберат. По кой път да тръгнем, ако наистина хоризонта е такъв дългосрочен? Шведския модел беше отречен, защото се видя броя на жертвите. 12% смъртност в Швеция. Видя се, че естествения подбор не може да реши само не е вариант. В никакъв случай. А другия вариант е отхлабваш по малко,
постепенно третия отклапваш, ама после пак затваряш. По кой вариант е най-добър за нас? Това, аз мисля, че до сега, трябва да кажа така най-обективно, че националният оперативен щаб се справя много добре с това отношение. Политиката на Министерството на здравеопазването, тя трябва да бъде гъвкава. Тя не може да бъде закостеняла, да кажем, не, ще бъдем абсолютно... Ема какво, примерно, да се отворят временно ресторантите, ако се дигне броя да се затворят? Да, ако се наложи и така, трябва да се действа. Тоест да много по-гъвкаво да бъде политиката. Всъщност такава политика, вие виждате, и в цял свят се води. Във всички държави по този начин действат. Абе, при някои държави в Сърбия, че етох 30, да, това е четвъртък, 6 часа да. Затварят и никакво излизане до понеделник. В Гърция подобна картината също така е. Но аз мисля, че трябва да бъдем много внимателни, много гъвкави, много да се съобразяваме с ситуацията. Не така просто догматично да кажем не, няма да има, ще има затваряне. Пропорционално, да. Да, в никакъв случай. Но очевидно работата, трябва да кажа, и на политици, и на лекари е много сложна. Аз разбирам всички политици, разбирам министър-председателя, нашето правителство иска да запази здравето на хората, пък иска да запази и икономиката. Естествено. Но и, къде и е да баланса? Ги обичат. И да ги обичат. Да, именно, да. Да обучат. Къде е баланса? Много ви благодаря.